Здравейте, скъпи родители! Наближава краят на нашия безплатен маратон за родители, чието деца тръгват на детска градина. Това е нашето последно пето видео. Аз съм Силвия Водакова, детски учител, монтесори педагог и директор на Монтесори детска градина в Германия. Също така съм консултант и ментор за родители и педагози. Много съм щастлива, че бяхме заедно в този маратон, за да подготвим себе си и нашите деца за тази важна крачка в техния живот. Така, днес ще си говорим в последното видео за нашият нов живот, новият ритъм, както за децата, така и за вас. Както си говорихме в предишния път, след като адаптацията бъде поставена като цел и след като си запишем ние различни начини, по които можем да улесним адаптацията, т.е. да направим това като един план, който ще ни доведе до достигане на нашата цел. Това прави процес изключително важен. Разбира се, е важно вие да намерите ресурсите, които ще ви помогнат в този процес. Ресурсите са винаги около вас, просто вие трябва да ги видите. Ресурсите са в педагозите на вашите деца, ресурсите са в вашето обкръжение, в вашето семейство, ресурсите са в самите вас. Просто вие трябва да ги видите. Така, днес ще си говорим за момента, в който детето вече е свикнало в детската градина, то се е адаптирало, вие сте достигнали вече вашата цел, детето ходи с удоволствие, с усмивка на детска градина, научава нови неща, развива се хармонично и е време вече вие да започнете също вашият нов живот, защото адаптацията на детето му дава стабилност и увереност в неговия нов живот, но след като то се адаптира и тръгне на детска градина, идва и времето за вашият нов живот. Времето е да си обърнете отново внимание на себе си като родител, времето да започнете отново работа, отново да бъдете в среда на колектив, сред колеги, отново да се чувствате успешни и реализирани също и в една друга среда, различна от майчинството. Как да изградим нови навици, какво да правим със свободното си време, как да съчетаем новите задължения, т.е. Вие отново навлизате в своите субличности, отново се връщате на работа, отново започвате, може би, да ходите на спорт, да упражнявате хобито си, имате повече време за социални контакти. От друга страна, вашето дете също е много важна част от вашия живот и вие искате сега да получавате това, което сте получавали до сега, но разликата е такава, че вие сте имали повече време с детето, сега имате по-малко време с вашето дете и е важно да прекарваме това време качествено, т.е. на децата не им трябва много време с родителя, на децата им трябва качествено време с родителя, на децата им трябва разбиране, на децата им трябва лично отношение и наистина време, което вие да отделите дори да са 10 или 15 минути на ден, но вие да не правите абсолютно нищо друго. Да не поглеждате в телефона си, да не готвите вечерята, да не говорите с приятелката по телефона, да не се занимавате с други задължения, просто наистина да отделите цялото си внимание в това време, било то и за кратко, на вашето дете. Дали ще бъде игра, дали ще бъде разговор, дали ще бъде приспиване, четене на книжка за лека нощ. Няма значение. Важното е детето да усети близостта, да вземе ресурса от това общуване. Най-важното общуване в живота на децата е с неговите родители. Затова е изключително важно ние да структурираме нашето ново време и нашият нов живот. Другото нещо, което е важно да направим, е ние да си създадем план Б за евентуалните ситуации, които ще се случат след като детето се адаптира в детската градина. За какво става въпрос? Детето ще се разболява. Детето ще има моменти, в които няма да иска да ходи на детска градина, защото там, да речем, се е случило нещо неприятно и било то дали детето се е скарало с неговото приятелче, дали имало някакъв конфликт, било то дали детето не иска да спи, а трябва там да си легне да спи на обяд, било то, че храната, да речем, не му е вкусна. Той ще има моменти, дори и детето да се е адаптирало вече правилно и да ходи с желание на детска градина, винаги ще има моменти, в които той няма да се чувства добре и няма да иска или ще трябва да си остане вкъщи, защото е болно. За да може вие да структурирате така новият етап на вашия живот, е важно да имате план без тези ситуации. Това ще рече какво ще правите, когато детето боледува и трябва да си остане вкъщи. Дали имате близък човек, на който може да разчитате за гледането, дали трябва вие да си останете вкъщи и да си вземете болничен.
Просто пропишете си обмислете тези ситуации. Как ще реагирате, когато детето ви не иска да ходи на детска градина поради някаква друга причина? Или как ще го стимулирате, как ще го подкрепите, какви неща ще му кажете? Просто това е начин ние да подготвим нашия мозък за тези кризисни ситуации, така да се каже, които евентуално могат да настъпят във всеки един момент от нашето ново бъдеще. Така, важно е също да имате допълнителни ресурси, както казахме, било то баби, дядовци, приятелка, на която може да разчитате, дали имате работна среда, която ви подкрепя в ролята ви на майка. Това е изключително важно. Това бяха различните стъпки от самото начало, когато ние трябваше да вземем решение, тръгва ли детето на детска градина или не. Преминахме през моментите на подготовка, преминахме през моментите на адаптация, достигнахме накрая и до момента, в който вие вече сте достигнали до крайния резултат, т.е. детето е адаптирано, да се подготвите с вашите ресурси, с вашият план Б. Приложете тези крачки. Ще се радвам на ваша обратна връзка, какво е проработило във вашия случай, какво ви е било най-полезно. Пишете ми в коментар какви са били вашите трудности по пътя, кои са били най-големите предизвикателства и за какво ви е помогнала информацията, която ви споделих. Ще се радвам на обратна връзка. Тук има една изненада за всички родители, които се включиха в безплатния маратон. Всички родители, които се включиха в безплатния маратон, получават 10% отстъпка от консултации, от лични консултации или от менторските програми и обучения с мен. Можете да ми пишете в коментар под видеото, за да ви изпратя кода за отстъпка. Ще се радвам на вашата обратна връзка. Всеки, който ми остави коментар и отзив и обратна връзка след маратона за родители, също ще получи специален подарък от мен. Затова пишете ми и ще се радвам на вашите обратни връзки и да разбера как се развива адаптацията на вашето дете в детската градина. Прекрасен ден и успех!